Аз не се напричам на има бой. Морген! Не знам колко ще стане влог от днес. Буквално брат ми ще си изпробва като малко студио за снимки. Кой ще бъде опитното зайче? Аз нося си... Да, перуката ми е с главата надолу, оръжието ми на Шизуко, вече съм с лилави лещи. И сега, докато брат ми минава през къщи, смятам да се гримирам в колата. Може да видите ексклюзив кадри как ще си слагам грим в кола, което правя доста редовно, by the way. Имам уникалния късмет винаги да намеря човек, който да ме кара. Нищо, че нито приятеля ми, нито аз имаме книжки. Брат ми и най-добрата ми приятелка имат книжки, Ще гледам да не си правя много тежък грим. Една от наградките ми от Aniplay. Нямах бюти блендър до сега. Не, имах един малък и беше ужасен. Не знам защо, но съм толкова щастлива, че получих бюти блендър. Буквално като малките деца съм. Не знам колко се вижда, защото вече екрана ми загасна. Това е оборудването на брата ми. Морган. Това ми отне да го изгладя половин час май. Аз затова си взех стимър. По-скъпо е, но цял живот ще ми е хубаво. Знаете ли как ще поправим тази перука? Ще я подстригвам и оформям по себе си. Аз съм готова. Нищо не виждам пред тебе. Има бой. Аз не се напричам на има бой. Това съм аз сега. 100% за подстрижка. За подстригана набързо и не е много стилизирана. Looks good. Като ти свърши мястото, ще видим. Готова съм. Чак, имам 3000 снимки място. Я! Какво направи? Но схванах как го правят. Да, that's me. That's literally me. Не знам дали се... Да, вижда се. Аз съм реди. Не, че имах нещо особено за снимане. Вече продължава да ме снима. Я да ставиш, ще направя портретна снимка. Уникално си. Има предвид, че съм с лещи, затова съм толкова хубава. Слейваш прекалено. Смени поди, движи се. Право! Много добре, брат. Не, това е буквално реклама на L'Oreal. Добре, ще си сложа перуката обратно. Да, добре. Супер модел. Не мога да фокусирам. Супер модел. Ами да, ето ми е супер модел косата, която сега е за ресане, definitely. Супер. Да. Обсъждахме как да се едитнат снимките, so that's the idea. Ще видим как ще стане. Ето там са ми двете снимки, които избрахме. Надявам се, че се прибирам вкъщи, not entirely sure. Брат ми каза, че ще ме закара до Парадайс.